Що не ядеш и потапник? Ко? Не, защото баба ми като го направи отвратителен. Монстър е баба ти всичко, което направи отвратително. Баба е се пак, иска. Кажи ми едно нещо, което баба ти е направила и ти си го харесал. Преди 10 години си спомням, че имаш. Брат, тя направи най-отвратителната тиква, която съм ял някакъв. Спонч Боб квадрат, нега ще спонч Боб три. Абе, чуда се. Ако изпия два Red Bull, днеска ще пукна ли? Искате ли да пробваме? Не. Не, пи монстър. Монстър и можеш да пиеш колкото си искаш. Така. Чакаме партньорството да ме снабдяват с кашони, за да умра по-бързо. Коя от тя да си сипя? Ми, ако ми покажеш. Прати го в Дискорд. О, в дърта пияница, брат! Алкохолик! Хабиби, спиш ли добре? What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. Шмекера, не го ли заболя ръката да ми маха? Пич, спокойно? А, не, такива работи няма ми правиш. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Garry's Mod Pedobear. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Не забравяйте, че утре от 16:00 съм нажила в Facebook страницата ми, а линк към нея може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Аз съм човек, а ти Васене си. Да, да, добре. Ела да се качиш на котвата. Леле, дебела Годзила! Това котито ли? Здравей, коце. Аз съм Хагрито ли, бе? Хагрицити. Хагрит. Брат, защо да... Защо не добавят Грагас от лигата? Педо, педо, педо. Педо, иде, батко, коце, правим, бе. Знаеш ли какво? Ко? Ето, каса, каса, качим. Оп. Е, защо не са добавили да хвърляме педо си яйца? Монстър, къде скучи ти, бе, дебел? Айде, там изпомряха. Бягай, дядо, бягай, дядо! Добре, успява да се измъкне. Я, съседа! Съседа срещу педо! Добавили са скин на съседа! А, да, бе, уговорят. Васили, дай ми точки да си го взема. Ага, тос пък. Не е вип. А, плюто! Васе, перото умире. Мамо! Защо не умря, бе? Добре, че ми каза. А, за кой ти каза, като много? Добре, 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 измъкнах се. Аз се казвам на корабчето. Ти защото си детенце, затова ли? Какво? Качи ли се? Това ти тазана, бе! Качи ли се на корабчето? Монстър, къде си ти, бе? Еми, аз съм се скрил под едно нещо. Чакай. Къде се скрил на съседа, никъде го няма. Не, той е за админите, май. Сами са си го добавили за себе си. Намерих какво ще съм отнес нататък. Вижте какъв скин има на Кенен Бутмун. Ей, не успях да се кача. Аз си взех Кенен Бутмуна. Аре, бе, Васле, дай 2000, дай 1000. Кой има? Дай ги, дай 1000. Купих си Бутмун Кенен, гигантски Бутмун. Чайте да го видя, къде е той? Къде го виждаш, бе? А, да! Ооо! Ама сега ти дай 1000. Тос пък. Аре, бе! 5000 ли нямаш, бе? Имам 4000. Ей, паднах. Ох! Да напотънеш, гаден кораб! Моля, схапна медуза! Вие къде сте, момчета? Аз съм долу! Малък стич! Антонио Хекс БГ! Антонио, къде са служуците? Васе, Ивана, ходи назад към труповете, здравей! Къде са труповете? Ама, трите стичета, брат, и трите легнали... Все едно спят заедно. Чакай така. Перфект. И знаеш какво ще стане? Сега ще ти издам. Тук е! Тук е! Ела, педо! Ма къде си тия педота? На земята са. Ето едното идва отстрани. Къде бе? А да. Идва! Гоку! Брат, какво го направи, бе? Са пак трябва да чакам, Ария Левкам, чак. Не мисля. 50 секунди ще чакаш. Да, 50 секунди ще чакам, вместо да седя и да мърдам. От това, защото е много различно да седиш на едно място! Ми да, различно е да се кефиш, че си жив. Ооо... Браво, монстъре!
така си чакам 1000 точки. Ми няма ги получиш. Оле-ле! Минатото се големувнали. Няма. О, не! 20 секунди, аперато е зад мен! Аз левкам. Повече няма да... Добре, измъкнах се, измъкнах се! А, гонат момиченцето! Момиче педо, бягай! Момиче педо срещу мъжки педота. О, добро е! Добро е! Ела тук! Моя си! Базикам се, не те искам. Айде, оцелахме! Ей, аз не съм педо пак. Я, уръдие! Монстр, виж, това е като на танк. Елате да се качим на покрива. Ама ела тук, бе. Ела тук, аз ще се кача преди тебе, защото си слаб. Вие как се прави сега? Пъдри! Усещам как ще умрем. А, качих се! Качих се! Ари, айде, бе! Качи се, бе! Аре, бе, коц! Ей, слабак! Тук по-мужо, бе. Къде е монстра? Те половината са се качили на... Ехе, целият кораб е завладян от малки мишки. Май не беше много добра идея да пия този Red Bull, аз ще умра. Брат, къв беше този звук, бе? Помощ, понито ме гони. Понито те гони! Понито ме гони. Чу се понито. My little pony. My little pony. Аре бе, коце! My little pony. Брат, ти си некадърен. А! Пускаме ли? Чакай. Тук си правим парти на камина. Чакай. Айде, коце, дай му! Педо! Педо, ела бе! Той се отказа. Това се, искам да ме намериш. А! Това ти казвам. Какво си? Аз съм отвън, намери ме. Искам да ме намериш. Отвън съм, до сградата някъде. До коя сграда? Това ти ли си? От това съм една. Намери ме, Васе. От коя страна? Не съм нависал. Ама от коя страна гледаш? Виждам контейнерите. Но той има много контейнери, а. Пак ли си в някой труп, бе? Не, не съм в труп. Ще скочим на дълго. Виждаш ли ме? Не знам какво си. Стич! Не знам къде си. Чакай, аз знам къде си. Виждам задната част на кораба. Виждам задната част на кораба и контейнери. Не, тук. Задната част на кораба. Някъде тук трябва да се значи. Аз още не те виждам. Рапидо! Бягай! Виждам само задната част на кораба. Идва! И контейнерите до него. Чакай, чакай, чакай. Ах ти добре. Къде си бе, твар? Няма те тука. Ти ли върху кораба ли си? Това е та врата, бе. Ти ли си върху кораба, бе? Не, бе, аз съм вътре в него. Излез от него, няма да ме видиш там. Ето излязох и къде си? Май те виждам. Намери ме да се. Тази зона съм, да. Къде си бе, брат? Де, често кажи къде си. Накрая ще ти кажа. What? Никъде го няма тос. Някаква котка падна до мен. А! И педето. Видях къде си, някъде тук. Да. В кой от труповете си? Не съм в труп. Ами? Виждам педото и тия как се гонят. И педото търчи точно към мене, вече се мах. Видяхте! А не! В храста, нали? Не. А един се беше скрил в храста, ти къде си? Аз ще покажа къде бях. Ей, тук в този храст един се беше забрял. Никакъв храст не бях. Ооо, Антонио Хекс БГ! Брато! Как да се качи го? Ама той има патка! Аре, бе! И монстър към... Навън съм и сега. Ама мен ме пусна в подземието, аз сега се катери. Аре, Васиш, се спам. Аз се качвам на контейнерите. И монстър, какво на контейнера съм? Чакай, педото, трябва да го
ще премина покрай него някак. Едното педо е на кораба. Кораба! Коца, знаеш как бъгваш? Майко. Минах покрай него, не ме видя. Чакай, ма ти какво си, бе, брат? Его! Най-доброто нещо за криене. Къде си? А, ето те, да, и сега, какво? А, не, това не си ти. Чакай, излизам от магазина. Бейби Йода ми даде 100 точки! Лов за тебе, мен! Така, излязах от магазина. Виждаш ли ме? Чакай. Не. Къде си? Вече е отцел на стана. Виждаш ли, ето тук бях. Внимай! Хора, виж ти къде се заврял тоя. Печурка мръсна! О, ще влезна вътре в него, няма да ме видят. Монстър. Да, да. Ще ви убият и двамата. Къде отиде монстъра? Къде отиде, бе? А! Куце, не ме издавай! Ама споко, бе, никой няма да издави. Имам още 200 точки от шмекера! Ловче за тебе, мен! Не! Айде, котото замина. О, не, това момиче умря разчекнато! Педо брат направо е разказал играта. Хора, къде ми е ерор скина? Монстър, ти си камък, да знаеш! А... Как? Камък си! Вцепени се! А, педото! Къде ми е рорски на... Млъкни! Рор... Брат, не знам как оцелях. Чай, слизаме надолу. Отвори се! О, здравей, момиче! А... Брат, няма ми го е рорски на, няма да игра. Тук буквално всички се правят на тебе. Става тоя дебелия и застават на някакви места. Къде е ерора ми? Но все къде ми е ерора. Отде да знам къде ти е ерора. Тука, посреба се, монстра е ванна с мен и има едно гениално място. Антонио! Не, няма да ти дам сужуци! Ансонио, Ансонио, вас то се тъхав, бе. Тъпли си, бе, брат. Чакай, чакай. Антонио, ще успе ли да му избягам? Бегай, гуш. Май ме загуби, а? Тихо, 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 тихо. А, what? О, това е много добро място. 800 точки от шмекера, станаха 1000 от него. Лов за тебе, мен. Шмекер чу ли? Кво? Шмекер чу 1000 точки. Да. Но, шмекер чу, гледаш ли този клип да знаеш, не те искам повече на мой стрим. То на твоите хора ли? Да, този ми донейтва най-много. И Пинко, още 69 точки. Браво, мен, ловче за тебе! Запомнил си какво надаваш. Да. Шмекер чу, това ще го запомня. Това ме намери, брат! Антонио с шужуците ме намери. Брат, ти какво очакваш, то с патешки пояс? Колко ни остава още от клипа? 20 секунди, ау! Пресрещаме! Чакай, what? Ай, бах. О, задавих се с плюмката си. Е, не, не. Басе, басе, да, тук бързо за. Оце, виж ти точките. Перото е долу. Аз излизам. Аз учим. А, долу ли? Оце, виж ти. Да, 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 перото е долу. Точно на входа. Оце, виж ти точките. Мерси, монстъре, да си жив и здрав. Колко му даде, бе, монстъре? Еми, 1000. Ай, за какво? Ай, брат, какво става тук, бе, някакъв ми седна на главата. Ти хем си богат, ама не даваш, бати. Кой е богат, бе? Богат си, богат си. Богаташ. Лъжа, измама. Абе, това дядо, какво ми маха, бе? Кот се издай. Това кой е? Не е монстъра. Здравей, дядо, това е шмекера. Бам! Шмекерчо! Няма повече да те пусна на мой стрим. Още 100 точки от него! А, така! Добре си, добре си дошъл на моя стрим. Не отивай при това повече. Абе, аз не съм си с моя никнейм, той не знае, че играя. Ааа, ти с Пипируда ли си? С Пипируда, не, не съм с Пипируда. Чакай малко. Шин Годзила. Шин Годзила съм. Ей, педо! Педо! Я се разкарал тука. Няма ме хванеш. Чакай, аз мога да се кача. Антонио, здрасти, брато! Идва Пирото, монстъре, бе! Леле, от двете страни ли, бе? Пирото чака между другото, монстъре. А! Чакай, мишката ми мръдна сама и си изкараха къла, брат, стреснах се. Вау. Ей, мръсна гадна мечка, черна гнусна. Не, черна кафява, прави разлика.
Почва да цъска, значи ще умре. Ей, мъчък! Къде си, бе, монстър, е? Чай са! Ще го оцеля ли? Ох! Е, ма**и, мечка мръсна да ти съхне, мечка, бъде, мечешкия, мечешка, пишка. Ще го оцеля ли този път дървото? Ти пикам на мечката. А, това не може да се кацне върху него, браво, евала. Дай ми обиди да сме викат. Тук има педо и от тази страна има педо. Добре, минавам под него. Минута и 7 секунди. Разкари се, бе, гад! Виж някакъв как се избазика. Годзила, 1,60 м Годзила. Къде отиде тоя? Няма го, добре, измъкнах се. Искам да ме намериш, Васе. Само Антонио ли ме изяде веднъж, бе? Добре, хора, до края на годината би трябвало да съберем 1 милион точки. В момента сме на 200 хиляди. Дай малко. Няма, събирам 1 милион. Защо ти е? Айде, 9 секунди! Ще оцелем този път до край и се надявам да съм педо. Айде, джиджи, оцелях до края, изи пизи. Добре, днес оцелях доста от рундовете. Мисля, че само един умрях и нито веднъж не бях педо, но имаше доста хора, така че разбираемо е. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.